Здравейте! В последния работен ден от седмицата вие сте с предаването директно по телевизия България ОНЕР. Аз съм Калина Донкова. Излъчваме и на честотите на Радио България ОНЕР в цялата страна. Ето и какво да очаквате в ефира ни днес. Избори с глобки и условия. Залогът за политическата стабилност или нестабилност на страната. Анализ на политолога Христо Панчулов и журналиста Петю Цеков. И още. За призванието да бъдеш военен лекар. След последната мисия в Мали. Разказ на капитан доктор Елисавета Гранчарова от Военна медицинска академия и ръководител на българския контингент в африканската държава. И така, местните избори минаха. По време на кампанията се наслушахме на различни политически послания и условия, но въпросът какво ще се случи с националното управление сякаш все още не намира категоричен отговор. Разнопосочни сигнали от водещите политически партии, още ултиматуми и задочни спорове през медиите между основните участници в така наречената сглобка, а и втори вот на недоверие. За да анализираме всичко това, при мен в студиото сега са журналистът от вестник Сега Петю Цеков и политолога Христо Панчулов. Здравейте, господа. Здравейте. Днес е 10 ноември, 34 години след промените. Още ли живеем в така наречения преход според вас? Ами, имаше политолози, социолози, които 2-3 пъти прекратяваха прехода, погребваха го. Но аз продължавам да имам чувство, че трябва да извървим поне тези години, които евреите са излизали от пустинята, нали, поне 40. Защото едно време така си казахме, че трябва да се смени поне едно поколение да мине, да дойде друго, което е необременено от комунизма. И като че ли така се случват нещата. Имам чувство, че все още се борим за някакви неща, които отдавна трябваше да постигнем. Шенген, еврозоната и така нататък. Това са едни такива вечни борби. Вътрешен план, като че ли още много неща не са се променили. Все още си колебаеме държавна сигурност, жива ли е, мъртва ли е. В същото време нещата, за които се бориха в ранната демокрация, приватизация, реституция, всякакви такива неща отдавна са постигнати и няма нови цели, които да ни насочват напред. Какво запазихме от архитектурата на този преход и в политическо, и в обществено отношение, господин Панчулов? Това въпрос е по принцип за това дали преходът е приключил е безсмислен, защото ние трябва да си говорим за консолидиране на демокрацията вече. Задачите, които бяха по време на прехода, се смениха наистина. И всъщност това, в което като че ли най-много се провалихме ние като общество и като политическа класа и процес съответно, е да успеем да пренесем на обществено ниво разговора за това как изглежда демокрацията като ценност, свободата като ценност, защото е 10 ноември всъщност. Младото поколение не си дава сметка за това какво е означавало думата свобода изобщо за хората тогава. Много голяма част от по-старото поколение пък продължава да казва, че едно време си беше по-добре. Всъщност позволихме в рамките на този преход и това не позволява да консолидираме демокрацията си, разказа за онзи период да бъде доминиран от личния разказ. Тоест, за тези, които не са имали проблеми с онзи режим, които са минали през младостта си, без изобщо да ги засегне тиранията тогава, го мислят като романтичен период. За всички останали, то е най-мракобесното време. Няма друга държава в света в момента, която едно историческо време да бъде, да може да бъде обговарено през два еднакво валидни за обществото разказа. Нали? Това е наша характеристика тук. И всъщност големия въпрос наистина е в това как ние днес мислим за демокрацията. Направихме 180 градуса всъщност. Имаме ситуация, в която политиците се съмняват откровенно в честността на изборите. Имаме ситуация, в която от 2 години насам ние слушаме как изборите ще бъдат откраднати. Имаме ситуация, в която премиера се усъмнява в решение на Висшия административен съд, защото обслужва неговите интереси. Имаме ситуации, които са характерни за и съответно в обществото имаме нагласи, които все повече казват, че предпочитат силен лидер пред парламентарна демокрация. Това са последните изследвания 2019 и 2020. Със сигурност ситуацията не се е подобрила от тогава насам. Не, особено, да. И ние трябва да си дадем сметка за предизвикателства, пред които сме изправени като общество. Политиците трябва да започнат да си дават сметка за това, че те не могат да се заиграват с теми по този лековат начин в името на някакви малки политически цели.
Господин Цеков, как се промениха новините, които отразявате и за които пишете в последните 30 години, когато говорим за конкретно за политическите теми? Приличат ли си сега и тогава? Според мен няма някаква голяма промяна в това ситуация. Новините са такива, каквито са. Те сменят се само главните герои. Едни отиват към провинцията, други отиват в София. И така, едно движение на хора. Докато движение на идеи, на нещо по-съществено в цялата тая палитра няма. Ние наистина отговаряме на някакви въпроси, които отдавна са отговорени някъде по-назапад. До година има европейски избори, сигурно ще има гигантска битка между либералното и консервативното, а ние тук тези понятия въобще не са стигнали още да ги обсъждаме като че ли. Въобще сме на някаква друга плоскост, като че ли живееме. Пък и държавите от бившия соцблок бяха някакси далеч по-категорични през тези години. Как трябва да изглеждат в развитието си? Този дебат приключи много отдавна. Всички имат някакви колебания. Всички вървят по пътя, отклоняват се, връщат се. Ние не сме чак толкова уникални, нали? Някакъв остров на неразбраната демокрация. Нали? Чак толкова зле не сме. Но може би всички тези години, които говорим, годините преди 89-та година, остават някакъв отпечатък и ще остават, ще продължават да остават, което не е задължително да е чак толкова зле. А отпечатък на лека колебливост, на лека мнителност, на подозрителност. Това не е само наш балкански, тук според мен е менталитет. Въобще в Източна Европа патрите хора знаят и мислят по малко по-различен начин, отколкото убедените в правотата на демокрацията западняци. И, примерно, нещо от това. Искаме и сега да направим един плаван или не до там преход с това, което виждаме в последния един месец. Каква картина ни дадоха местните избори за политическата ситуация у нас, господин Панчугов? Защото видяхме действително някакво пренареждане на някакви места. Нали, ГЕРБ загуби позиции в ключови за тях градове. Продължаваме промяната, излязоха със самочувствието, че вече се утвърждават като по-категорично, като разпознаваема партия в страната, не само в София. В този смисъл нищо ново, всеки е спечелил. Кога в на избори в България е било различно. Вижте, ГЕРБ бяха, да, напоследък разказа е за това как те се загубили София и няколко големи градове, след балотажа и след всички срещу ГЕРБ. Преди това пък обаче имаше един първи тур, в който те спечелиха. Единствените кандидати, които спечелиха на първи тур, са кандидатите на ГЕРБ. Картата остава още доста доминирано тя. Синя. Разбира се, тук големия въпрос, неизвестната в тази ситуация, е какво ще направят кметовете на Продължаваме промяната и на Демократична България. Тоест, дали ще видим смислено използване на този местен ресурс за създаване на структури на партията, които такива няма категорично към този момент. Дали ще видим влизането им в местната власт при силната позиция на хора, които знаят какво искат да правят и могат да правят местна политика. Те първа предстои да видим. В този смисъл е рано да се отговори на въпроса дали нещо се е променило в българската политика. Надявам се да се е променило. В каква посока обаче предстои да видим. То със сигурност ще доведе обаче до до сътресения в управлението. Не защото ние не знаехме, че има напрежение, не защото не знаехме, че когато кандидатите са един срещу друг, това ще бъде използвано и за национални цели. Но те сега казаха, кампанията свърши, давайте да продължаваме да работим. А защото в крайна сметка в момента това, което се наблюдава всъщност, е неприемлива за всички ситуация. Бойко Борисов, особено след начина, по който се развиха събитията между първия тур и втория тур на изборите, всъщност трябва да обясни на партията, защо те като най-силната партия отново, като гласове за общински съвети и като най-много спечелени кметове, разбира се, трябва да продължава да се съобразява с някаква странна ситуация, която всички наричат сглобка, но по същество е коалиция, в която едни хора правят неща, които нямат много смисъл от гледна точка на партията ГЕРБ и в която всъщност не виждаме резултати. Двете големи теми, с които уж беше създадено това правителство, някакси естествено отпаднаха от дневния ред на обществото. И всъщност това, което ще виждаме от тук нататък, е опит да се предоговори тази управленска формула, според мен, на фона на вече на изминалите избори. Той, лидера на ГЕРБ Бойко Борисов и от други членове на партията също дойдоха тези сигнали, че според тях някои министри не си вършат добре работата, искат отново да ги викат в парламента по време на комисиите да се обясняват, че не се изпълнява законодателната програма,
която са си разписали. Вижте, ГЕРБ никога не са били доволни от това управление. Те влязоха в това управление с доста голяма доза несигурност. И съпротива. Нали? Също така ние забравяме, че за разлика от Продължаваме промяната, ГЕРБ се установи на партия от доста отдавна, без значение какво се обяснява по принцип. Нали, вътре има фракции. Тези фракции се колебаят в различни местни посоки. Структури. Тази партия се обижда. Тя се сърди. Нали? Нещо, което вече не е характерно. Тома и всички само се за Бойко Борисов. Разбира се, че да. Но тази динамика сама по себе си не може да бъде потискана много дълго, без значение. Нали? Бойко Борисов не е този едноличен вече управляващ тази партия, който виждахме в началото. И това ще доведе до пренаместване на баланса, почти сигурно. Как оценявате вие ситуацията, господин Цеков? В подкрепа на всичко това, колко здрава или не е сглобката, дойдоха сигнали и от ДПС, където новия председател на парламентарната група Делян Пеевски каза, че това управление трябва да остане, по-скоро това атлантическо правителство трябва да остане абсолютно на всяка цена и друг начин няма. Подобно нещо каза и Никола Минчев, който каза, че трябва да се положат много усилия това управление да остане. Това, че в едно семейство има непреодолими различия, съвсем не означава, че то ще стигне до развод. Изборите наистина промениха, като че ли на пръв поглед, така бърз полет над резултатите. Наистина промениха картината, но да промениха до толкова, доколкото стабилизираха това плато, в което се назова ПП и ДБ след създаването на правителството. Даже малко преди това те се заковаха някъде под 20% и перспективата напред не изглеждаше много розова за тази коалиция. А резултатите като че ги стабилизирах. Това е достатъчно, за да не се стигне до бърз разпад на това правителство. Всички са победители, наистина, всички са с едни добри резултати. ГЕРБ почетоха победа на първи тур, така в едни стои не знам си колко общини. ПП и ДБ се представиха наистина добре в София, на фона на това, което се случи преди 4 години, пълен погром. На фона на това, че бяха пета политическа сила в Варна и седма в Пловдив, си един добър резултат. Всичко останало, всички останали големи общини, като че ли бяха резултат от една договорка с противниците на ГЕРБ. Общо, зато наистина се получи една широка коалиция срещу ГЕРБ. Аз никога не бих си представил, че в Пазарджик или в Кюстендил някога някой може да спечели срещу действащи до сега. Той Бойко Борисов ги обвини, че са се така консолидирали срещу него и това е причината за загуба. Примерно Шумен. Там имаше консолидация всички за БСП, нали, защото да не дойде ГЕРБ там. В Плевен какво се случи? Също имаше една тежка история. Добре, а къде БСП в цялата тая ситуация? Защото сега това, което се случи в София, личен мажоритарен успех ли е за Ваня Григорова? Или всъщност виждаме някакъв ренесанс на БСП? Имаше... Не, в никакъв случай не е чак толкова голям успех на Ваня Григорова. Аз не съм съгласен с повечето мнения, които се изказаха в последните няколко дена. Майя Манолова беше с по-добри резултати от Ваня Григорова. Очевидно, че за Ваня Григорова застанаха част от Възраждане, част от ГЕРБ. Пак имаше една такава коалиция срещу общото. Това, което се получава в момента е наистина някакъв паритет, който ще позволи на тази коалиция да положи нататък. Тя е много неестествена, но не защото е създадена от такви врагове, а защото съществува без никакъв договор, без никакви правила. Не може, това не е редно, всичките министри да са от един от отбора, от другия да има премиер, примерно. Ето сега е много активна темата за това, всъщност ще се стигне ли до тази ротация? Ротация с някакво предоговаряне преди това. Може би този министерски съвет ще стане малко по-пъстър. Имаме декларация от ДПС, че няма да влизат в това правителство. Може би няколко министра... Казаха, че не искат министра. Но всичко това ще се случи според мен сега. Ще се договори за март, а не някакво преждевременно падане на министри и клатане на правителство. Ще използват ли ГЕРБ според вас, господин Панчугов, втория вод на недоверие, който предстои да бъде гледан идната сряда, за това да се опита да предоговаря съществуващата власт в момента, като някакъв аргумент. Чухме и бюджета също като аргумент, че продължаваме промяната според ГЕРБ, вършат всичко сами, без да се допитват до тях. Мисля, този вод на недоверие има две характеристики.
Първо изглежда изключително нефелен. Както почти всички вотове на доверие до този момент. Тоест измислен така от въздуха, от някакво празно пространство. Той имаше друга цел. Целта беше да обслужи местните избори през национална политика, защото БСП очевидно не можеха да намерят друга формула. Той беше отложен, обаче т.е. не постигна тази си цел. Второ, разбира се, ако не беше нефелен, той щеше да доведе до смислен разговор за това как изглежда българската национална сигурност в тази ситуация, вместо да се занимаваме с това да пращаме ли оръжие към Украйна или не. Нали, БСП дори и това не могат да формулират нормално, а трябва да се упражняват върху единствената тема, която паразитира върху някакви нагласи в електората на БСП. В този смисъл, втората му характеристика обаче е свързана с това, че засяга тема, която очевидно е много важна за тази коалиция. Тоест би било изключително странно ГЕРБ да се опортунистично някакси да използват този вод по тема, която е една от малкото като чели, в която няма противоречия по отношение на това какво обединява това управление. Разбира се, не очаквам ГЕРБ да бъде изключително активен в този вод. Тоест някакси не очаквам от името на Министерство на отбраната да говорят депутати от ГЕРБ, нито да защитават истински това управление. Те няма да гласуват срещу правителството, но няма и да го защитят истински. Поне това е моето усещане. Най-вече защото наистина, за това, което вече стана дума, при липса на параметри, т.е. при липса на обща отговорност, на споделена отговорност за това, което се случва през министри, през позиции, през конкретни политики, някакси остава усещането, че нали, ГЕРБ плаща цената, пък някакви други берат дивидентите. Нали? Това вероятно ще окаже влияние във вота и ще видим един доста вял дебат в Народното събрание. И аз не очаквам този вод да доведе до нещо съществено. Ще бъде много странно, ако министър-председателя и Бойко Борисов са били днес на Ново село, да подкрепят националната ни сигурност, а в сряда, другата седмица, да, по време на дебатите, да се чуе нещо обратно. Според вас, кога ще видим някаква евентуална смяна на министри? Преди март месец? Или още от сега ще има някакви ясни... За смяна на министри не знам, въпреки че има напрежения. Нали, откровенно висят позициите, според мен, на министъра на електронното управление и на неговия заместник министър. Особено заместник министър, защо още продължава да бъде заместник министър, е въпрос, на който аз нямам отговор. Категорично, на фона на всичко, което се случи около това министерство последните две седмици. Но ако нямаме смяна на министри, Бойко Борисов вече даде заявка за политики, които не може да подкрепи, особено около бюджета, поне, може би, смяна на заместник министри, замяната им с представители на ГЕРБ, може би ще се случат още сега. Оттам нататък как ще изглежда следващия баланс, следващата не коалиция, предстои да видим, защото ние знаем, че следващата ротацията, всъщност така наречена, трябва да мине през оставка на правителството и гласуване на изцяло ново правителство. Тоест, без значение каква е договорката в момента, ние тогава може да имаме нещо съвсем различно като резултат. Твърде абстрактни понятия в нашата политика напоследък. Благодаря и на двама ви за този разговор. Ние се връщаме в студиото веднага след рекламите. За призванието да бъдеш военен лекар. След последната мисия в Мали. Разказ на капитан доктор Елисавета Гранчарова от Военна медицинска академия и ръководител на българския контингент в африканската държава.